Здравейте, аз съм Флекснон и днес ще реагираме на Brawl Talk. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте. Също влезте в моят Discord сервер. Нека започваме. Окей, вече сме тук. Виждаме защо онзи е русалка. Добре, както и да е. Този е аксолотъл. Отдолу можете да видите субтитри. Не е beautiful, но да. Добре, Brawl Talk. Чакай, Ел Примускин, любимият ми бролер, любимият ми характер. Надявам се да е лесен за взимане. Не знам. Да, но. Окей, супер сили? Нека разгледаме. Добре. Това Мортис ли беше? Какъв е то бролер? Чакай, какво? Чакай. Окей, тук виждаме скинове на Сърч, на Поко, на Нани, най-накрая скин на Драко, което е хубаво. Така на Манди, на Пърл, на Кит. Един приятел Драко IT много се нуждаеше. 299 джема. Така, добре. Значи, ето ги всички скинове, брутални са. Добре, виждаме Мортис, Бъс, Ел Примо, Санди, може би Мистер Крабс е Кланси. Този Планктон нямам си на идея кой е. Добре. Спешъл евент казва, че ще визитнат, нали, да, 100% SpongeBob ще визитне Стар парка, нали, няма друга работа. Батъл пас скина, Brawl пас, да. Добре, това е гаден стайл. Това е като Гала Мортис. Кефи ме, не е толкова зле. Ел Примото. Окей. Той ще е фри от клуб евент? Да, бе. Късмет. Не знам, това е доста добре. Добре, ето го Патрик. Дай си, че Бъс, Санди, това какво, което изстрелва? Какъв е този турет? Не знам. Това е добро. Всъщност е малко pay to win, защото Мистер Крабс е малко pay to win, защото парите не се виждат. Това е Тик, не е Кланси всъщност. Окей. Това е Дарио. Това няма нищо общо с Дарио. Вау. Ето ги силите, пауъръпите, за които говориха. Ето ги. Сетих се, Келп Сода. Значи те става само за марксмените. Ето то си пише за кои бролери става. Артилери, тези, които фърлят. Демидж дилери. Има и левелс. Чакайте. Много са яки. Това е доста добра идея. Браво на Суперсел. Този апдейт ще е огромен. На мен най-много ми харесва шпатулата. Не знам защо, но изглежда доста яко. И да, добре, нека започваме. Сега съм говорил. Така. Може да се избира кой левел искаш. Защо има смисъл от това? Много ясно, че трети. Добре. А как ще се апгрейдват? Нямам си на представа. Може би от... Не знам от какво. Добре. Значи... Хилва се. Прави по-бързо. И май бие повече ако демидж. Това е добро. Не. Това е прекалено лъпнато. Не, това е много добро. Окей, добре. Ето я Пайпър, значи скача
Не. Балоните. Това е добро. Сега като има доста як скин на Пайпър. И ако стане малко кръв шпатулата, това е шпатулата. На мен принципно ми е любима шпатулата. Ама аз не играя с асини, защото сам ботовете. Не! Това е много добро с тези фърлящите. Артилери ми ще се казва. И фърля някакъв гигантски ананас отгоре. На всичкото отгоре фърля ананас отгоре. Това звучи доста добро. Изглежда добро. Ето го мапът за GemGrab. Окей, да. Нека започваме. Ето откъде ще се взимат силите и може би така ще се апгрейдват. Примерно, ако ти имаш отключена силата и може пак, ако ти се падне, пак не може да се падне повторка, може да се падне следващия power-up. Може би така ще, защото може би не знам друг начин, но може би това е най-доброто нещо, което могат да измислят. Това ще се взима с карасти кеш. Това ще е почти фри. Даже е фри, защото кръсти и кеша. Не, всъщност от пас ще може да се взима. И затова няма... Не точно от пас, ще може да се взима бонус от Battle Pass-а. Доколкото... Ето го. И на всяка игра ще можеш да получаваш бонус, ако си на първо място. Jellyfishing, добре. Чакай. Това там... GemGrab ли? Трио ли беше? Който видях? Не знам. Окей. Можеш и да не ми пращат съобщения. Нотификации и такива глупости. Но като гледам, това ще е мап, който ще е като GemGrab. Но ще събираш... Ето го и триото. Ето го и триото. Изглежда брутално. Пак съобщения. Окей. Трябва да се пускам на Don't Not Disturb, когато снимам. Не знам. Последния път, като играх Fortnite. Имаше такова съобщение. И не го бях едитнал. И го бях качил без да го видя. Аз го изгледах, но не го видях. Накрая го, като си гледах клипа, видях, че беше така качено с нотификацията, но поне беше нотификация от Screen Recorder, не беше от някакво приложение. Значи, Scary Tales почва на 3, а този започва на 5. Окей. Ето го, Мишокъл. Му. Готин бролер. Той изглежда готино, само да не се окаже като Драко, да не е толкова опи, колкото изглежда на Бролталка. Но гаджета на Драко беше добър. Доколкото знам, в едно видео бях казали, че е blind, имам предвид, че е сляпа. Това не е от Бролталка, но има ново трио, както и да е. Окей. Изглежда силно, много е малка. Това значи ли, че ако някой Едгар скочи, ако някой 5 годишно лапе, може да не го види. Сори, че съм такъв хейтър на Едгар, но той скин е готин на Мо. Мала му, синда. О, мемета. Колко обожавам мемета от 2020 и от 2022. Това е едно от тях. О, мала му, синда. Нони. Окей. Бро, това е много силно.
This samurai turned sushi chef has a whole Sushi master. But we can't help feel he's trying to hide something from his Той направо ги прави на... Така, той ги прави на 4. Пица. Пица. Super Kenji targets an area with a super slap. Той прави сушита. Heavy damage and becoming Ако добавя нита вътре, окей, това може и да не участва, но short period. The sushi samurai will be joining Star Power Да. and starting his own trio on окей, дашва Мортис, даш и ги реже. it's time to get Хайперчарджове? Окей. Хайперчарджове? Знаех си, че ще има на Поко. Беше ликнато. Сори за качеството на снимката, но само тази открих. Ето, беше ликнато също и на Мортис, но да. Окей. Екстра хилинг и шилд. Да, бе, това е много добро и го прави по-голямо. Добре, Мортис, на който също беше ликнато. Така и се връщат прилепите. super projectiles now bound Нали? to split one more time. Ако стрелнеш някой с Куик още веднъж, на тая го прави по-голямо. Това също по-голямо. Според мен тия са useless. Surge, Duration of his hypercharge. Surge's shots Пети now пауър, split regardless of по-дълъг his рейндж и повече сплитва 6, а не 4. Така че да, Purple Skins, чакай, какво каза? За Scary Tales говори Purple Skins. Не мисля, че всички са Purple, но да, ето ги тези хубави скинове, fairy tale. за които говорихме по-рано. Виждаме Surge. Нали, който скин не е лош. Но да, is the brawl pass skin. значи има този. Villainous and anti-hero. Антихира най-добре. Третата версия е просто брутална. Nightmare, Lockpick. Мисля да стана Zero Skill Player. For a real Окей, and is ready to shred ето balls ги instead скина of на soul. Драко. Отново линк за неговия канал долу в описанието. Също ще има и на Панчето, и на Матиас. Те са доста добри. Матиас ми е помогнал много. А Панчето е най-добре ми приятел, си направи канал. Това са доста яки скинове. Добре. Changes. Да обърне, нека разгледаме. Значи, ще има гаджет Glor. Казват, ще имаш 15 секунди колдаун, обаче ще са безкрайни. Моментум. Това мисля, че прави, когато те стрелят, ставаш по-бърз или нещо такова, не знам. Burst of movement speed. When a pet or turret deals damage, Това за туритите, is also applied to не their знам owner. как се казваше. Прави последен турет. Това са новите мапове. Те няма да са нови. Просто ще са за следващия сезон. Ето роза. Добре, на гъс скина е доста готин. Но защо? Пише кръсти скина гъс. Те не знаят ли български? Този скин е отвратителен, би го повърнал. Дори не искам да съществува в играта. Дано да стане някакъв проблем с него. Този скин на Пам е готин. Ще има нещо, което ще замени Phoenix Scroll. Това изглежда доста по-добре от Phoenix Scroll. Даже 149 джема, защото проверих цените на всеки един от тези скинове. Само Ханк е 79, защото ще е giveaway-на. Moon Guardian Crow. Много съм от вас за контент креаторите. Moon Guardian Chester. И да, миск скиновете. Нали, скинове, които аз мразя. Това е за хора, които са free-to-play, защото са 29 джемове. Ужас. Не ме карай да повръщам, защо изглежда толкова гадно. Колет не е толкова зле, но е упрямото пак е зле. На Рико не е въобще зле даже. Това е добър скин, но нямам по-добър от Vanguard. Браво на Supercell. Тия два сезона. eSports to the game. It's in the game. Добре, че имах субтитри, защото то е on the game, in the game. eSports to the game е всъщност. Не. It's in the game. Dragon Bell. Това ще е такъв ранкет скин.
OBS and it'll be който available during the SpongeBob ще всъщност Player icon from the description below. той е такъв Supercell Make. Айконка готина. For Minnie. Use the hashtag Не е Not зле. Target Hank giveaway for Ето, да, аз ви казах, че ще бъде giveaway-нат. Добре. to get this awesome skin. And Brock is getting his old jacket and haircut back. And Така. Може да си избереш един от двата вече. Поне да бяха оставили розовия джакет. За да има малко по-голяма разлика, но да. И ще се казва Top Hair. you choose which one you want to use. It's Top Hair, Брок и Брок. Да, и тук. Окей. И довиждане, аз бях флекснал, можете да се абонирате за Matex Vlog, Панчето, Драко IT и всички тези. Линк в описанието. Не забравяйте Discord!